Здравейте, уважаеми! Радвам се да ви приветствам отново в Клуба на знаещите. Откриваме есенния сезон с Златната лига на Стани богат. Ще имам честта тук да посрещна възпитаници на водещи гимназии в страната. Те няма да играят за себе си, а за своите връстници. Тяхната благородна мотивация и отговорност към другите ме изпълва с оптимизъм, че младите хора на България са по-добрата ни версия. Вярвам в това. Ще видим бъдещето на нацията на стола на богатството. Нека бъдещето започне сега. И така, първият играч от Златната лига е ученик в Националната природо-математическа гимназия академик Любомир Чакалов. Интересува се от история, обича да програмира, да кара колело като всички деца и да слуша класическа музика. Той ще дари спечелените пари, за да могат съучениците му да се докажат в международни състезания по природни науки. Да му пожелаем успех в тази благородна кауза. Каня тук Иван Маджаров. Добър вечер. Добър вечер. Много си елегантен. Благодаря и вие. И аз благодаря. Иване, представи ни се. Казах няколко думи, но... Както казахте, аз съм ученик в Националната природно-математическа гимназия академик Любомир Чакалов. Интересувам се от история, програмиране, допълнителна география, тъй като повече от това, което се учи в училище, хода на различни състезания и олимпиади. И мечтая някой ден да стана най-малкото, примерно, доцент по история или по география. И също така... Доцент? Доцент или професор. Професор е по-добре. Добре. За какво ще мечтаеш? Ами, по някакъв начин да допринеса с нещо на обществото и по този начин да остана в историята. Да бъда запомнен по някакъв начин. С нещо да бъде запомнен? Да. А България или чужбина? Какво мислиш? България. Твоите връстници са на този кръстопът. За теб? Ами аз смятам, че България е прекрасна страна и ако искаме, т.е. ако тя не ни харесва в момента как е, според мен трябва да оставяме тук, за да се опитаме да я подобрим. И това е вярно. Тук. Представи ни каузата, за която ще играеш тази вечер. Парите, които спечеля, ще даря на училището и те ще отидат за спонсориране на олимпиади и състезания, които не са в календара на Министерството на образованието и науката, тъй като в нашето училище имаме много ученици, които завоюват медали и купи на такива състезания. Супер! С кого си в шоуто? В шоуто съм с съпругът на братовчетка ми Стефан Георгиев. Стефане, добър вечер и на вас. Здравейте, добър вечер. Успех! Благодаря. Правилата. 15 въпроса за 100 000 лева, 2 сигурни суми. Първата е за 500 лева, втората се определя от вас, господин Маджаров. 4 жокера, помощ от приятел в студиото, 50 на 50, убеди се на приятел, попитай водещия. Имате право да използвате само 3 от тях по ваша преценка. Щом използвате третия жокер, четвъртия автоматично става невалиден. И така, дами и господа, Иван Маджаров ще играе сега благотворително. Неговата кауза е подкрепа на ученици за участие в международни състезания по природни науки. Благородно стартираме сега! Иване, първият ви въпрос. Какво възклицание се крие зад абревиатурата OMG в онлайн общуването? По дяволите. Ах, морето. О, Боже мой. О, свещена простота. Ами, OMG е съкръщение от Oh My God, което преведено от английски е О, Боже мой, маркирам отговор С. Вярно решение, подтегляме страхотно. Втори въпрос. За автомобили, превозващи какви пътници, са предвидени паркоместата, боядисани в синьо? Селски кметове. Пазаруващи немски баби. Бургаски фитнес маняци или хора с увреждания? Сините места са за хора с увреждания, отговор Д. Второ вярно решение. Трети въпрос.
Кой град не е бил построен за един ден според средновековния израз, използван и до днес? Рим, Багдад, Прага, Лондон. Тук верният отговор е Рим. Как е фразата на английски? Rome wasn't built for one day, може би. Точно така. Верен отговор, Рим. Четвърти пореден въпрос. Кой от жанровете в фотографията превръща в изкуство незначителни моменти от ежедневието на публично място? Портретната фотография, модната, улична или сватбена? Тук верният отговор е С, уличната фотография. И това е вярно. Смята се, че първите снимки, пример за улична фотография, са на френският фотограф Шарл Негре, който през 50-те години на 19 век е снимал просто хора по улицата, кафенета, работници, магазини, улични музиканти и прочие. Шарл Негре. Пети пореден въпрос, господин Маджаров, и първа сигурна сума. Кой се подвизава в космоса с хилядолетния сокол, превозвайки контрабандни стоки и принцеса? Грут и Гамора, Хан Соло и Чубака, Леголас и Гимли, Питър Пан и Уенди. Грут и Гамора са герои от Пазителите на галактиката, Хан Соло и Чубака от Междузвездни войни, Леголас и Гимли от Властелинът на пръстените и Питър Пан и Уенди от Питър Пан. И тук верният отговор е Б, Хан Соло и Чубака. Верен отговор. Иване, какви са вашите хобита? Ние споменахме колело, класическа музика. Обичам да рисувам, да сглобявам модели на военни машини и да играя на компютър. Имам усещането, че вървите към програмирането в живота, или? Да, вече от почти 5 години уча програмиране, доста сериозно, като скоро дори ще се дипломирам. Добре. Да видим играта ви. Въпрос за 1000 лева. Няма да го заключваме. Младите хора знаят какво ще ги попитаме. Да видим въпроса. В кой град се намира първото новобългарско светско взаимно училище, наречено през 1881 година Априловска гимназия? Във Варна, в София, в Габрово или в Пловдив? Това училище е наречено Априловска гимназия, тъй като неговият създател Васил Априлов е основният му създател. Той има и други свои съмишленици. Е в Габрово. Няколко думи за Васил Априлов, за съмишлениците? Той е виден български възрожденец. Учил е в Руската империя, мисля, че, и даже преди това се е занимавал с това да прави униформи за руската армия, откъдето всъщност натрупваше парите за училището. Действащо ли е училището? Сградата в какво състояние? Мисля, че да, и в добро състояние сградата, и мисля, че има и няколко класни стаи, които са запазени в вида, в който са били по време на Възраждане. Да маркираме отговор С, Габрово. Да видим. Основано е през 1835 година. Верен отговор. Габрово. Още преди освобождението прераства в гимназия. Тази година се честваха 190 години от създаването му. Седми въпрос. Заключваме ли? Не. Нека видим тук. Питането, и то е: коя държава е разположена на архипелага Големи Антили и по площ е почти колкото България?
Куба, Мадагаскар, Бруней, Мартиника. Да. Географски въпрос. Географски, но не се сещам къде точно бяха големите Антили. България по територия е 110, почти 111 хиляди квадратни километра. Куба си спомням, че беше нещо около 90 хиляди квадратни километра. Мадагаскар мисля, че е доста по-голям. Бруней е малка държава, тя е държава Джудже, разположена на остров Борнео, в Малайския архипелаг. Мартиника, мисля, че беше малък остров. Поня към отговор А. Какво те спира да го посочиш? Кой те разколебава? Ако играех за себе си, щях да рискувам. Обаче, за всеки случай, мисля да използвам Жокер 50 на 50. Добре, Иване, логично. Нека компютъра помогне на господин Маджаров сега. Куба остана срещу Мадагаскар. Големи Антили. Да, сега се сещам, че част от островите близко до Куба в миналото са се казвали Нидерландски Антили, мисля, че плюс това около Мадагаскар са Сейшелите. Добре, да маркираме отговора Куба. Да видим. Верен отговор. Другите ги нареди чудесно. Бруней е на остров Борнео. Мадагаскар е наистина 5 пъти по-голям от България, а Куба е много сходна. Големи и малки Антили намират се точно в Карибският басейн. Там са Ямайка, знаеш, още Доминикана, Пуерто Рико, в тази част. Нов въпрос, господин Маджаров. Той е за 2000 лева. Тяхната съдба? Няма да ги заключвам. Няма. Добро решение. Трябва да спечелим повече. Нека видим въпрос. В кое произведение 7 жени и 3 мъже си разказват 100 истории за 10 дни? Божествена комедия. Декамерон. Дон Кихот де ла Манча. Антигона. Значи, Божествена комедия и Декамерон са на Данте Алигиери. Дон Кихот де ла Манча е на Мигел де Сервантес, а Антигона е на древногръцкия мислител, философ Софокъл. Историята на това произведение е, че всъщност близкия град е ударен от чумната епидемия и всъщност тези 7 жени и 3 мъже бягат от града за 10 дни и отиват в една изоставена мелница, беше или къща. Верният отговор е Декамерон, освен това дека, значи 10, така че маркирам отговор Б, Декамерон. Да видим. Преди да разберем верния отговор, вижте колоритните истории в рекламите по BTV.